Ставаш сутрин и още преди да си отворила очи, усещаш напрежението в гърдите. Не знаеш защо. Нищо лошо не се е случило, но тялото ти вече е в тревога. Сърцето прескача, главата тежи, светът леко се клати, а ти се чудиш. Ще припадна ли? Полудявам ли? Опитваш се да изглеждаш нормално. Отиваш на работа, говориш с хора, усмихваш се, а вътре в теб има буря. Страх те е да останеш сама. Страх те е да излезеш навън. Страх те е, че това никога няма да свърши. И най-болезненото, чуваш, стегни се, всичко ти е в главата. Просто си по-чувствителна. Не. Това не е слабост. Това е изтощена нервна система, която крещи за помощ. Паникатаките не започват изведнъж. Те се натрупват в годините. Преглъщане, мълчание, напрежение, отговорности. Докато един ден тялото ти казва стига, а ти просто искаш едно нещо – да се събудиш и да не те е страх от собственото ти тяло. Ако разпозна себе си, ако ти омръзна да живееш в режим на оцеляване, ако си готова да спреш, да се преструваш, че си добре, напиши "припознах се" или остави телефона си налично. Не си сама, има изход и той започва с една крачка – твоята.